Деяния 2:36 е болезнен за мнозина, които се придържат към доктрината за Троицата или вярват в божествеността на Исус като равен с Йехова, защото този стих ясно заявява, че Йехова Бог направи Исус Господ и помазаник. Това показва, че Исус не е имал тези позиции или титли по природа или от вечност. Ако Йехова трябва да го направи Господ, това означава, че Исус не е бил Господ преди възкресението и възвеличаването си. Бог е върховен и над Исус. Фразата «Бог го направи» ясно разграничва позицията на Йехова като върховен, а на Исус като подчинен. Това подкопава представата, че Исус и Бог са равни или че те са една и съща личност, удря в корена на традиционните вярвания. Много хора са израснали с идеята, че Исус е Бог или че е равен на Него. Когато този стих показва, че Йехова е този, който му дава титлата Господ, това противоречи на дълбоко вкоренени убеждения и предизвиква силна емоционална реакция. Векове наред доктрината за Троицата е била учена като основополагаща истина в много църкви. За мнозина това е станало неразделна част от вярата им, което прави трудно приемането на нещо, което оспорва погрешно разбиране на Библията. Много хората често изолират стихове, които изглежда подкрепят тяхната гледна точка, вместо да разглеждат целия контекст на Библията. Например, те могат да цитират Йоан 1:1, но игнорират Деяния 2:36. Религиозен натиск от църковните лидери често защитават доктрината за Троицата, защото тя е основа на тяхната теология. Това води до натиск върху вярващите да не разглеждат алтернативни разбирания. Деяния 2 часа и 36 минути е стих, който изисква внимателно размишление и смирение. Той ясно показва, че Йехова е върховен Бог, а Исус е Неговият възвеличен слуга, когото Той прави Господ и помазаник. Тази истина не е лесна за приемане, но е мощен аргумент за всички, които търсят яснота относно позицията на Исус и Йехова. Истината боли, но тя също така освобождава.